Сред уникалните места в покрайнините на нашата столица София е един от най-известните български паметници от времето на социализма. Монументът Знаме на мира, посветен на Международната асамблея на детското изкуство или познат още като комплекс Камбаните. Намира се непосредствено над квартал Младост 4 и над околовръстното шосе в землището на село Бистрица. Огромната бетонна композиция е дело на скулпторите Крум Дамянов и Михаил Бенчев. Времето, за което е построена, е рекордно – само 30 денонощия. При откриването на монумента през август 1979 тук има монтирани 68 камбани от държави от всички континенти. Отново, не случайно, бетонната конструкция е от еднакви правоъгълни тела, ориентирани към четирите посоки на света. Те са високи по 37 метра всеки. В най-високата част на монумента, в сфера, която наподобява планетата, са вместени 7 камбани, символ на 7-те континента. Интересен факт е, че по случай 1300 годишнината на българската държава, нашата камбана била отлята така, че да тежи точно 1300 кг, нито грам повече или по-малко, и е дело на скулптора Вежди Рашидов. В основата на монумента се намира барелефът с образа на вдъхновителката на всичко това, което виждаме наоколо, Людмила Живкова. Той обаче не е поставен с построяването му, а след смъртта и през 1981 година. Четирите пилона са оградени от спираловидна композиция от два полуринга на различни нива, на които са поставени останалите камбани, дарявани за монумента през годините. Самите кръгове са с диаметър 60 метра, а върху бетонните им постаменти сега има монтирани малко под 100 камбани. Сред всички камбани има 18, които са изляти през 1979 година по класическия начин на направа на камбани, така както се е правило по българските манастири. Интересен е и фактът, че звуците на камбаните са подбрани лично от професор Добри Палиев. В един от пилоните е вградена сребърна капсула, в нея се съдържа послание към бъдещите поколения. Нейното съдържание е известно на малцина, някои от които вече са покойници. И до ден днешен Асамблеята Знаме на мира остава единствения международен парк за децата по света, независимо от техния пол, раса, вероизповедание за единство, творчество и красота. Международната детска асамблея Знаме на мира е фестивал на детското изкуство под егидата на Организацията на Обединените нации за образование, наука и култура ЮНЕСКО, организиран по идея на Людмила Живкова, тогава председател на Комитета за култура. На 16 август 1979 година в София е открита първата международна детска асамблея Знаме на мира, в която участват деца от 79 държави. Именно 1979 е обявена за година на детето и неговите проблеми. Инициативата е планирана като еднократна, но заради положителния международен отзвук е решено срещите да са през 3 години. Асамблеята е приета като нова форма на дипломация и сътрудничество в името на мира и е подкрепена от ООН, ЮНЕСКО, УНИЦЕФ и други международни организации. Наред с утвърждаването на движението Знаме на мира, с неговия девиз «Единство, творчество, красота», като традиция с огромен международен авторитет се заражда и осъществява идеята за построяването на паметника, символизиращ стремежа на децата от целия свят да живеят и да се развиват по законите на красотата.
Поради настъпилите събития в България при прехода към демокрация на 30 август 1990 година, българската страна прекратява международното детско движение Знаме на мира. През 1999 година Евгения Живкова се опитва да възстанови движението, но среща сериозна критика сред обществото. А днес камбаните е в прилично състояние. Поддържано, с охрана и често в почивните дни е атракция за малки и големи.